Днес ще ви покажем един продукт, немски продукт на фирма Фертан. Продукт, който близо 30 години е на пазара и е един от основните елементи, с който се води борбата в класическите автомобили в Германия и в Щатите. Ще ви демонстрираме как се работи с Фертан. Това е едно от основните неща, което ще доведе до качествена защита на вашия автомобил или метален елемент с продукта Фертан. Основното нещо при работа с Фертана, това е предварителната подготовка, за да сме сигурни, че даден метал добре ще взаимодейства с Фертан. Той трябва да бъде предварително обезмаслен и след това обилно измит с вода. Обезмасляването може да стане с премахването на силикон и всякакви друг тип неразтворими във вода елементи. Може да стане с продукта на фирма Фертан, чистител за силикон. Вземаме едно парцалче и внимателно почистваме елемента от масла, силикони и остатъчни бои. Дори и да ви се струва, че няма неразтворими във вода елементи върху метала, препоръчвам да го обработите с обезмаслител, защото в много случаи има остатъчна такава. Така. След това с гъба и с вода обилно измиваме тази повърхност. Ако забележите, че остават неразтворими части от водата, това означава, че има още мазни елементи. Така. Този метал, още мокър, може веднага да бъде обработен с Фертан, като опаковката е хубаво да се разклати предварително, за да се стопи оттайката. И температурата, при която най-добре се работи с продукта, е стайната температура около 20-22 градуса. Така. Поставяме известно количество Фертан. Фертана представлява тъмна течност с миризма на чай. Понеже съдържа танини, продуктът е безвреден за околната среда и лесно може да се работи с него, дори и без ръкавици, но тъй като доста цапа, е хубаво да се ползват такива. Така, нанасяме тънък слой върху повърхността, металната повърхност. Няма нужда този слой да е дебел, защото на Фертана е необходимо количество кислород от околната среда, за да въздейства и да се свържи с танина, да се свържи с ръждата и с метала. Така обработената повърхност се оставя 24 часа при температура около 20 градуса или над 15 градуса, а ако температурата е по-ниска, но над 5 градуса, тя трябва да стои поне 48 часа
Като ако е изложено на пряка слънчева светлина, е необходимо след първия час да се навлажни, за да не изсъхне много бързо продукта. Така обработената повърхност я оставяме за 24 часа и ще видим ефекта след това. Сега ще ви покажем престоя на фертана върху ръждата от 24 часа и какъв е ефекта след него. Леко с гъва измиваме този слой, който е преобразувал ръждата в прах и без да натискаме, с мека гъва тази реакция тази дейност се извършва, за да не премахнем най-горния слой защитен. Така. Окей, благодаря. Това, което се вижда, е местата, където е имало ръжда, фертана е подействал и се е образувала тъмна повърхност на сплав между танина и желязото. Дълбоките места с ръжда, които са като люспи, сега ще ги измием много хубаво и ще ги намажем повторно с фертан. А местата, където виждате, където нямаме черно покритие, черното покритие е съвсем финно, този метал вече е защитен и той няма нужда от повторна обработка с фертан. Този също. Това покритие, черното и това не трябва да бъде обработвано механично с шкурка или с други абразивни материали. Той е готов за полагане на грунт, за боядисване или обработка с други защитни восък, например. Това, което е важно да се отбележи, че фертана, така обработения метал, може да престои между 6 месеца и 1 година, без да бъде обработван. Този метал е напълно защитен от ръжда. Благодаря.